Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Супермаркет Симулатор. Нашият магазин не беше работил от доста дълго време, но ето че дойде денят, в който отваря отново. Като имаме доста готино апдейче, в което са включени няколко неща. Би трябвало да има машини за почистване, везни за плодовете и зеленчуците, каси за самообслужване и още поне 5-6 нови неща. Като имаше и нещо свързано с икономиката, обаче не съм сигурен точно какво беше. Преди да отвори магазина, ако желаете още на тази игра, щупете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. А сега, нека видим какво се случва тук. Имаме ли нужда от зареждане на нещо? Ако ли не, директно да отваряме. Така като гледам от тази паста нямаме много. И от другата паста нямаме много. Мляко. Пелина. Добре. Това са май нещата. Слизаме от тук. О, мога да си пребоядисвам магазина също. И да му сменям пода. Това е яко. Ъгловите шкафове. Различните хладилници. И нещо, което не сме отключили, е self-checkout касите. Като доколкото виждам, все още не са го направили, така че тук да ми изписва колко дадената стока я имам в магазина. Мляко и белина. Ето така. Да си платим сметките. Мога да разширя магазина, обаче нямам пари. За 700 долара мога да сменя и позицията на входа. Това между другото е много добро. Я да видя. А! Добре бе! Направили са го директно да ги зареждат. Евала! Браво, браво, браво. Ей, това липсваше като апдейт. Супер! Което значи, че няма да е зле малко да си преподредя тук. Това ще отнеме обаче адски много време, така че нека направим това. Ей, всъщност имаме проблем. Те в момента директно взимат стоката от там. Я зареждат. И на мен не ми позволява да си редя кашончета тук. Което значи само едно. Ще трябва да ги уволня по някое време, за да си преподредя склада. Това сега какво заби тук? Маняк? Да. Прецака се един работник. Знаех си. Добре. Нека отвори магазина пък. Каквото такова. Колко ми остава до следващият лиценз? Абе, миналият път го бях намерил някъде, сега не мога да го намеря. Но скоро ще имаме алкохол. Оу, затова тук ми трябват повече рафтове, за да го нема на работа, пича. Добре, добре, добре. Еми, тогава да се погрижим, от тези двамата бъгнаха. Дам. Тая система. Не работи много. Нехлите, добре, нехте, чине, че нямаше да се справя. За да работи като хората, трябва на някои кашони да им наредя местата тук в склада. И да има къде да ги връщат. Всяко е бъгнало. Водата. Не. Пича не знае какво иска. Така. Оле, знаете ли от кога не съм ял фъстъчено масло и сега ми се дояде? Май, след епизода ще скачам до магазина. Така, наистина ще трябва едно брутално пренареждане. Нека направя сравнение с една дадена верига магазини, в която когато влезеш, първите неща, които виждаш, са плодовете и зеленчуците. След което са хляба, после месата и накрая завършват с препаратите. При мен е тотален мишмаш. Нали, не всички продукти знам къде стоят, но горе-долу. Ето така. Охо. Мале. Ще се направят пари. И на следващия ден ще трябва бая да се постарая.
За да преподредя, да оправя склада, да взема още един човек, който зарежда. И всичко да стане много яко. Опалянка. Сега има шанс някои продукти да свършат като чили. Туалетна хартия имаме. Тук имаме и празни рафтове. Добре. Абе, може да се справя. Как са мезетата? Имаме от тях. И ленциаме. Яйцата по 12 нямаме обаче. Чакай, колега. Така, обслужвам те. 46. Оп, чакай малко. Ей! Нещо не е намерил. Опаланка. Съжалявам. Няма как да намериш всичко. Понякога има и такива моменти. Айде, яйцата! По 12. Продукти. Оп. Аре, де! 12, 12. 70 долара, братле, моля ти се. Служи ги. Те са бъгнали. Ох! С брашното са бъгнали и двамата. Да. За тая работа... повече рафтове. И трябва всички продукти да бъдат отбелязани. Ехо? Лампи в този магазин няма ли? Май, трябваше сам да ги пусна. Гадеям. 1971. Охо, тая много зърнени закуски, много рис, много сладки пици. Браво, браво на жената. Чайте да пусна. И тъй като тази... и тъй като този ключ за лампите, надали ще мога да го преместя. Ще трябва касите да са от тази страна. Което значи, че входът трябва да бъде от другата. Опаля. 133-45. Картофите почти свършиха. Ще има малко недоволни клиенти. Ама при положение, че вече магазинът разполага с толкова много продукти, няма как постоянно да има от всичко. Ей, ще ми трябват поне още два менеджера заедно с мен, за да следим абсолютно всичко. Аз само не виждам къде са бокуците. А уж трябваше да има бокуци. Всъщност има много голям шанс все още уния модерните каси да не са добавени. Така, затваряме. Добър ден, добър вечер, клиентке. Дай тук ся парите. Охо, почти ударихме 10 бона. Леле, колко много туалетна хартия. Леле. А, така. Картофите са свършили. Еми, какво да се прави? Не ни докарват прести картофи от Самоков. И за това. Ей, сега на следващия ден ще оправим доста неща. Няма да мога да... няма да мога да разширя магазина днес най-вероятно, но ще го преподредим и ще стане чуден. И тъй като тук все още не се краде, ще мога да сложа и някои рафтове между касите, предполагам. О, сега ще видим как ще го направим. Добре, готови сме, може да завършим този ден. Някои са били твърде скъпи, други не са били намерени. Абе, в крайна сметка, важно е, че сме плюс 2200 само, ама ние доста сме похарчили. Като цяло оборота за днес е 3400. А така, муската е скъпнала. 340 сметки за стафа автоматично. Това не ме кефи, че автоматично. Искам аз да си ги плащам. Давайте сега да ги уволним тия двамата и да оправим абсолютно всичко тук. Че направо ми е лошо. Така, поразчистих. Купих първите три продукта. И започваме с зърнената закуска. Ето я нея. Което значи, че... ред номер едно. Зърнена закуска.
После хляб. Директно над него. Брашно. И ето така ще наредя абсолютно всички продукти. За да се кара подред и да знам от кое колко имам. Готови сме. Както виждате, доста пари съм набил. И имаме от абсолютно всеки един продукт по едно кашонче. Като тези тук са старите продукти и сега ще трябва да ги намествам. Има един начин, който девелоперите на играта по принцип биха ми улеснили живота много повече. Ако ми позволят да си лепа стикерчета с номерация, да речем 1, 2, 3, 4 и аз това нещо след това да си го изкарам на една таблица на втория монитор и да знам под еди кой си номер, кой продукт е и директно да мога да го поръчвам. Защото в момента единствено показва бройката и снимка. И пак малко или много ме затруднява. А сега да речеме, от тези тук имаме повече кашончета и няма къде да ги дяна. Аз докато ги наредя, вече забравих кое къде седи между другото. Така, успях да вкарам и всички отвън. И складът ни изглежда тотално зареден. Сега, време е да си нема тези двамцата. Те започнаха веднага да пренасят. Бих могъл да го разширя още малко този склад. И това и ще направя. След което ще взема за $1000 три високи рафта. Това на къде се разшири? Ох, точно на там ли трябваше? Добре, това ще го сложа до входа, ето така. И рафтовете ще ги карам както са тръгнали, подред. Ето тук и да се надявам, че от тази страна ще мога да сложа и този. Да, ще мога. Тук ще е малко тясно, ама какво да се прави? Я чакайте. Ето така е по-добре. И още колко ми трябват за още един работник? Още един. Направо го взимам. Аз това не го сметнах. Добре. Ето тук ще го набутам. И официално имаме още един работник. Като екипът ми до момента е от 5 човека. А на следващия ден охтия пак бъгнаха. Е добре. Сега на кое си бъгнал? Братле, ама аз не мога да ходя така по вас и да ви отбъгвам. Или работете, или напускайте, какво да кажа. Направо ужас. Да видим от кои продукти нямаме. Това за почистването. Аз направих обаче малка грешка. Трябваше да си ги разделя по категории. Ама... Опа. Ева сега тука. Опс. Да те заредя. Пилешко, картофки. Това трябва да са другите картофки. От тези. От тези. Кафе и някакво суши. Сега как да разбера малкото или голямото суши? Добавям от това, надявам се да е това. Мале, аз фалирах направо. Имат още доста неща да оправят по играта. Аха. То не ми дава да го добавя, само по едно може. Усещам как ще изгубя още бая-бая време да преподреждам още един път този магазин. Така да е склада, не магазина. И ще е яко ако го направя да мога да нося повече от едно малко кашонче. Ай, за големите разбирам, ама за малките малко досадно, я им ся. Объркал съм. Браво. Останах с $600. Аха, то голямото е в голям кашон. Добре, това откъде да го знам? Еми, маняци, отваряме. Тия май са бъгнали. Нека ги уволним и наемем отново. О, то ми взима пари обаче. Това е много лошо, че ми взима пари.
аз съм се нашил тежко, значи. Опа. Всъщност сетих се как бъгват, когато от големите кашони не могат да ги върнат тук, защото е фул. Айде сега, пича. Дойде и си го остави, той е на съвсем рандъм място. What? Добре, това е скандално. Май, тотално си изгубих времето да подреждам този склад. Защото пичовете слагат и мятат където им падне. Аз 10 000 долара успях да ги стопя на 300. И ако сега има недоволен клиент, направо ще му избия зъбите. Така. Добри ден, добри ден. Охо! Малко така щях да ви отрусам. Здравейте, господине. Слушайте, мушите. Аз чакам да почна да продавам водка. Надявам се следващия ден вече. И ще трябва този раф да го наредя някъде на касата. И ще трябва да си разширя магазина. Но аз кеш нямам. Ето го, той пак е бъгнал. И мисля, че и тримата са бъгнали. О, не! О, не! Що за безобразие, бих казал? Сега не знам на кой рафт са бъгнали. На този. Да. Определено май аз няма да радя склада повече. Просто ще поръчам кашоните и да се оправят. Това е тотално безумие. Оправили са някакви бъгове, обаче са вкарали нови. Опа! Чакай малко, бе. Много лесно ти давам. Аз тук пари трябва да изкарам. Поне знам, че скоро надали ще ми се наложи да зареждам. Поне някакви продукти, де. Други ще ми се наложи. Защото свършват бързо. Като туалетната хартия, картофите... Охо, този голяма сметка направи. Ай, връщам ти един някой да се занимава. Добре. Сега вече зареждат като хората, доколкото виждам. Ама... Пак имаме проблеми. Не знай но какви проблеми. Братле! Моля ти се! Мръдна на някъде. Ще си скъса нервичките. Значи, ако някога си отворя магазин на живо, а той не е намерил някакъв продукт, как така, бе? А! Какво не е намерил? Или му е било много скъпо по-скоро? Така като гледам в хладилниците, особено има абсолютно всичко. Това е много добре. И вече сме с 1000 долара напред, а сме на средата на деня. Там видях някакви странни аномалии да се случват. О-о-о-о! Чакай, че нещо пръсти ми бягат. О, ми леди, съжалявам. Нещо се бях заблял. Айде. Ябълков сок с кетчуп. Това изглежда извратено. Няма да лъжа. То често казано, дори не знам защо са добавили опциите за пребоядисване. При положение, че той магазинът си изглежда доста файн. Това за входа е много яко. Букуците не ги виждам обаче. Както ви казах, най-вероятно ще бъдат в следващият апдейт. Със сигурност дървеният пот обаче трябва да бъде сменен. Много по-хигиенично е, ако е с плочки. И доста по-лесно за поддръжка, разбира се. Това тук сега ще започне да изгнива. Ще разлеят нещо, ще се скапе. Ще почне да скърца, бе, ще бъде ужасно. Ей, какво задръстване е станало тук? Те повече се наблегнали на нещата, които се случват извън магазин, отколкото на тези вътре. О! Мале! Абе! Пич, ти да не разполагаш с... ресторант за суши нещо. Що купи толкова много? Бах ти лудя, пич. Ха. Айде. Добри пари сме изкарали до момента. Като... в склада няма лампа.
Имам само една. Ай. Пича, пак си е брал лайката. Направо е скандално. Не, наистина. Направо е скандално. Явно целият склад ще бъде в кашони. Само на мен ли така ми бъгва? Не съм гледал други ютубери как играят играта. Обаче, мале колко много суши. Аз тотално я чупя от всякъде тази игра. Това какво е? Паста, синя паста трябва да купя. Бързо. Ще вземе да свърши. Ето така. $50. Въй, парите, които съм изкарал, няма да бъдат кой знае колко много. Това е притеснително. Миличкият магазин. Магазина за дрехи много по-лесно си изкарват парите. Тук е някаква мъка. Айде да, не мога да му оцеля картата. Хлъзга се. Пича си играе като уния в Турция с сладоледите. Е, искаш и сладоледче? Няма сладоледче. $55. Такова. Братан, да ми беше оставил някакъв бакшиш поне. Добре, денят свърши. Тези клиенти в момента са бонус. Ей, на следващия ден обаче ще мога да вдигна 300 ниво. И ще продавам алкохол на непълнолетни. Както прави всеки един магазинер в България. Еми, те в момента след като разбазикаха склада, аз не мога да следя от кой продукт колко имаме. Единствено ще гледам по щандовете. Като доколкото виждам, пилишкото е горе-долу, картофите също са горе-долу. Не, отказвам се. Те просто не желаят да работят като хората, психопати. Застанали са трима един в друг. И не знам какви фетиш имат, обаче определено са извратени. Имаме последен клиент, който шава някъде тук из рафтовете. И какво ще си вземе? Наблюдавам те. Кашкавал че или сиренце е това? Едно от двете, повече ми прилича на кашкавал. Така. Айде колега. Получаваш бонус за този ден. Време е да го приключваме. Оборотът, който... Добре, помислих си, че има продукти, които не са били намерени и щях да побеснея. Оборотът ни е $3000. Тотал профит минус 5000. Направо невероятно. Содата е поевтиняла. Е, няма кой да се занимава да я сваля. Директно отваряме. И започва следващия ден. Аз през това време ще гледам от кое мога да заредя паста, спагети и пилешко. А този тук е стоял цяла нощ. Паста, спагети. Така. Те бъгват, когато и тримата тръгнат за един продукт. Това могат да си го оправят по принцип. И ще се радвам да го оправят. Опалянка. Ай, слагам и тук отгоре. А как така изведнъж се струпват на едно място и тримата? И един господ не знае. Тук на тая нещо и беше много скъпо май. Я да видя колко пари ще струва следващият лиценз за алкохола. Предполагам ще бъде скъп. 3500. Ама ще имаме водка. Бира. Охо. Добре. Ние всъщност тук имаме два лиценза. Единът обаче надали ще имаме пари да го купим. Че 7000 ще трябва да имам. А след днес 100% вдигаме ниво. Така, мадам. Добре дошла. Дай парите си. Опа, чакай малко. Без такова аресто, че... Нашите работници работят, но... Картофите от само ковса на свършване. Опа, ранка. Чайте да заредим. Ей така. Два чувала с картофи, моля.
Нещо не виждам сметката много да скача и това не ми харесва. Трябва да скача повече. Ако искам да имам пари за алкохола. На тоя как му ги надробих на стотинки, този взе картофите, ще ги нареди. Тия пак се чудят какво искат. Пичове, няма да ви плащам така. Ако работите. Буквално тия рафтове са за украса. За да имам три работника и да ми взимат парите. За нищо повече. Пилешко нямам. Добре. Така. Два пакета пилешко. Аз може и да имам от тях. Ей, тук отвън на слънце. Не. Това е брашно. Е. Вау! Аз казвам, че имам нужда от повече клиенти и повече кинти. И жената ми идва с един продукт. А така, нареди го той пилешко. Ма, аз те поръчах ли две? What? Някой ми открадна пилешкото, имам чувството. Така, 61 и 68. Добре, вдигаме ниво всеки момент. Опалянка. А така, това на скъпото, на скъпото. Толкова направи. Какво си взимаш от моята каса? Ей! То да не се опитал да ме ограби. Аха, те се редят за другата каса, ясно. Аз пак да бъда на штрек. Затова от кое... Колко имаме? Тук напитките и тия другите работи имам чувство, че са безкрайни. Насам рафтовете ме притесняват. Сосовете вървят горе-долу. Олиото и зехтина, разбира се, бабите го грабят като луди. Те ако не направят някоя мазна манджичка, няма да са те. С много-много олио в тях. Вижте колко мъничко ми остава! Тия клиенти само да се тръгнат от магазина и 100% съм вдигнал нивото. Пък и парите мога да кажа, че съм ги изкарал. Предполагам. С 1000 долара, ако не мога да купя 6 продукта, срамота. Тая водка трябва да е иначе на цената в дискотеките. Сега ще видим. Но наистина е твърде голяма занимавка да конфигурирам и цените при положение, че няма почти нито една автоматизирана система в тая игра. Сега разбирам, че и цените в реалните магазини се менят, ама не всеки ден. Оп, 300 ниво. Айде ус! Ще има водка и бирички. Добър ден, господинчо. О, то всъщност ние сме пред затваряне вече. Аз добър ден му викам. 5 бона. А така. Още колко ни остава до превъртане на играта, by the way? Защото ми е интересно. Е, добре, сега какво чакаш тука? Бах ти лудия тип. Пак си правиха някаква извратена двойка там. Па не знам дали не беше и тройка даже. Опаля. Така тръгнах да гледам нещо, обаче така и не успях. Опаля. Не тук бе. Пфф. 65 000 за лиценз. На вино и някакви уискита. Алкохолите са крайното. Мале, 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 мале. Добре, има бая да си я поиграем. Така че най-вероятно ще я разцъкам и на стрим. За да може да вдигна някое друго ниво. Че... То парите ще си дойдат с играта. Обаче нивото доста по-трудно ще бъде вдигнато. 90-то ниво, ние сме на 300. Мале, мале, мале. Затваряме нашият магазин. Колегите пак са се наредили на олиото. И така, както виждате, рафтовете се поизпразниха вече. С
склада ще го държа празен просто. Не виждам друг начин, иначе системата да работи. И това хората да не влизат един в друг. Оу, туалетна хартия нямаме. Изяли са я. Тези животни. Добре. Ай, сутринта ще купим. Картофите как са ни? Има от тях. Препарата, мистър Пропър можем да го заредим. И от белината. Така. Нека добавим. От нея имаме нужда от малко повече. Клинър. И какво беше другото? God damn. Забравих. А, то това е било, бе. От тази тук захар мога да взема също. И това е. Имаме право само на още един продукт, така или иначе. Колеги! С това олио ще се караме. Дайте аз да го наредя, че ми писна. А то е пълно. Вие за какво тогава изобщо се редите на олиото, ако не е тайна? Като е пълно. Бах ти избамниците. Лъжат ме тука, за да не работят. Готови сме. Преминаваме към следващия ден. Един продукт не е бил намерен. Най-вероятно туалетната хартия. Олив ойл е поскъпнал. Добре, вдигаме му цената. Само вдигаме цени. Ние не... А, той е по-скъп по принцип. Еми... Ох! Тия кога успяха да ги награбят? Ама аз съм ги поръчал, Велф. Чакайте малко. Опа. Малко така ги обвиних. Предварително. Свикнах за всичко да са ми виновните. Дайте да им помогнем, че... С тяхното темпо на работа... Или пък не. Дайте да си оправим новите неща. Купуваме лиценза за водка. Айде! Сега. Купуваме един ето такъв рафт. Който... Бая кинти ми струваше и няма къде да го поставя. God damn. И сега? Добре, мога да го боксна. Ще успея ли да го събера тук? Този гигант. О, майко мила, едвам се събра. Просто искам тук да седи водката. Тези трябва да ги направя максимално събрани. Опаля. Мръдни ме, колега, мръдни бе. Лично пространство. Еми... Тук с хладилниците, обаче... А, добре, мога да ги уместя лекичко. Мале, няма минаване. Той хладилник ще го лепна тук. Добре. А, всъщност... Тези няма да ги махам от рафтовете. Просто ще ги преместя по-насам. Даже... Ей, така. Дам... И този рафт ще бъде изцяло за новите продукти. А, тук всъщност... Си засичат линиите, но поради някаква причина ми позволява да го поставя. И сега е време да купим новите продукти. Така, хайде! Ето я водката. Това какво беше? Савой, руски стандарт. Червено. Савоя е син. Не знам. И... Опаля. Оу! Биришките обаче са за хладилник. Много лошо. Добре, нека взем 3 водки. Чипс.
и кегове бира. Така. Я да видим сега тях къде ще ги наредим. Ето тук. Хо-хо-хо, дай батко! Така. Добре, супер, супер. А какво е? Чипсчето. От тая страна. Аз май много взех. Или само едно съм взел, не знам. И водката. От към касите. Разбира се. Мале, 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 мале. Ако ми останат пари, ще ги заредя на макс. Догоре. Това е готово. А то аз съм взел всъщност 3. Ми. Горе-долу. Понаредих ги. Ся. За хладилниците обаче. Какво правим? А го махам. Ама... Искам да взема тия два продукта, но не мога. Кофти, добре, нека махнем тези лейбъли. А какво е? Чоп. Тук имаме... Гратин. Оле. Това имаме малко. Ай! Те са се позапразнили. Тия хладилници. Лошо. А не, почвам да ги размествам тези, че не се знае какво се случва. Така. Останалите 3 са за в хладилник. А, имаме пари да ги купим. Добре, и една водка. За да запълним нашата колекция. Ето така. Водка до смърт. Това сега е бира. Някъде при напитките. Ох, няма. Иска ми се да купя специален хладилник. Ще ми стигнат ли $600? За един специален. Сингъл. Искам двоен, добре, има. Ето така, супер. За да може алкохолите да са просто на едно място. Опаля. И със сигурност ще трябва да си поиграя бая-бая. За да преподредя и магазина. Направо ми се плаче. Щото не става само склада да е подреден. Той не стана да е подреден като цяло. Ох. Това се оказа, че е в огромно количество и... Сега ще бъра ядове с бирата. Сега ще трябва да я преместя. И тука ще я наредя. Че тия кутийки са огромни. Надявам се и да са скъпи. По принцип алкохола си е скъп. Добре. Да видим сега. Хумуса струва 4. Добре. Почти двойна цена. Бирата... И тя е горе-долу двойна цената. Оп. Аре, де! Другата... Охо! Тя е сладка-сладка. Чипсчето не очаква много. Угу. 52... Тук вече имам големи очаквания. А! 12 и 12. Добре, едно шишенце водка избягало насам обаче. Някак си. И 26 и 38 за тези кегове. Добре, супер сме. Сега трябва да взема това. Чоп и чиз. Ау. Това е $300. Нямам пари за него. Майко мила, аз фалирах.
100 долара. Отваряме. А. Магазина. Мале, колеги. Ще ви разбия главите. What? Нямам думи просто. Тотално са багясали. Първият клиент на водка получава 3 безплатни бутилки. Пазарувайте сега най-добрата водка на пазара. Аз водка зареждам в магазина, те мляко ми те мляко ми купуват. Безсрамници. Още един мляко. Абе. Ей, срам няма тебе, хора. А дали беше заредено тук? Опаля, добре, кашкавалчето е заредено. Ето това тук обаче не е. И не помня какво беше обаче. Така. Интересно ми е, мъж или жена ще бъде първият човек, който ще купи бутилка водка. Вие как мислите? Ей, това е фул. А, добре. Успях да го напълня. Нека видя какво е това тук. А, другият вид кашкавал. Онова голямото. Оп. Добре, добавям веднага две такива. Поразработихме го. Ама... трудна е работата, трудна е. И с всичките бъгове, които се случват... просто невероятно. Айде, де! О! Виждам липсващи бутилки! Явно на другите каси някой е купил. Някаква бира не е могъл да намери? А! Как така, бе? Да не съм изтървал нещо. Два вида бири има. What? Да не съм забравил да задам цената на някоя. Или нещо да е бъгнало. Шампуан не е намерил пак тоя. Оле, аз дори не знам къде са шампуаните. Мале, мале, мале. Ебати супермаркета. А така, биричките, дай му. Ще има купон явно до вечера. 26 цената е зададена. Абе, зададени са цените на всичките продукти. Какво мрънкат тия? Защо не мога да мина от тук? Какво? Мале, мале. Той магазин си брал лайката, хора. Да, за тебе разбрах, че не си успял да намериш шампуан. Ей, сега ще поръчаме. Въпреки, че съм сигурен, че в склада има, обаче нашите прекрасни колеги не са го заредили. Къде седи шампуан? Ето тук. Дам. Или е свършил, или тия са бъгнали и не го зареждат. Сега гледам, че един си работи като хората. Ей! Аз си взимам по-малко, то системата казва не може по-малко. Взимай повече. Човек да не направи услуга на някой клиент. Мале, аз вече от 2 часа съм в играта, между другото. Не знам клипа на коя минута е стигнал. Обаче положението е много тежко. И с парите, и с всичко. Туалетна хартия все още имаме. Да, да, определено тази игра, ако я направят мултиплеер, ще бъде доста по-лесна и интересна. Така. Добавяме картофи. Оп. Направо две такива, те са ефтини. А така. Взимай ти, взимам и аз. Искам да гледам как ги редиш, измамник. Добре, редиш ги. Да не си крадеш за вас. Оп, този го видях как взе кек обаче. Не беше водка. Мали.
Ели на туалетна хартия, шоколад, бира. Доста интересни комбинации прави тази жена. Ще убива ли някой, ще пият ли, не се знае. Защо имам чувството, че днес съм направил най-малко пари? Моцарела нямаме. Но да, аз мисля, че ще сложа пауза на поредицата, докато не направят фикс с хората, които редят. Защото... Това в момента ми спъва адски много играта. Туна... И не може аз да давам пари за... Това е затворило. И аз затварям. Не може аз да давам пари на хора, които не работят. Опалянка. Като за първи ден имаме една... Три купени бутилки водка. Очаквах много повече. Сикспак. Ама какъв е това сикспак, бе? Аз и нещо изпускам. Въй, маняк, той има... Пакет бира, те са били 7 продуктите, които са нови, не 6. Аз това не съм го видял. Опси, моя грешка. Те пак откъде знаят, че аз мога да продавам такава бира? Ей, ще кажа, че ми съдят фирмата и лицензите нон-стоп. Мизерници такива. Оу, 9 продукта не са били намерени. Аз и казвам. Ще берем много ядове с това, че тия не бачкат като хората. И че нещата се случват адски бързо. Его, това пак е забил тука. Склада както беше пълен, бум, изпразни се. Както и да е, за следващия път, така. Какво трябва да направя извън клипа, за да може при вас да направим по-готините работи. Да стигна близо 42-ро ниво, което ще бъде доста цъкане. Майко мила. И със сигурност разширяване на магазина до секция 10. Което ще ми струва... към 50 000 някъде. Ауч. Това не ми харесва. Ще има яко грайнд. Но това ще се случи на стрим. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, искате още на играта, щупете лайк бутона, като е към минем 5000 лайка. Ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате. И разбира се, ако имате някакви съвети, може да ги напишете долу в коментарите. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао. И до утре.